Ние сме онези, урисани да извървят дълъг път. И ние сме тези, които започват от начало. Ние сме тези, които празнуват като за последно, които заедно се радват на малко и които заедно постигат много. И когато надскачаме себе си, и когато съдбата ни обръща гръб, ето тогава постигаме нашите върхове. Когато се изправяме срещу същата тази наша съдба, срещу всички несправедливости, срещу високомерието на големите и срещу самите себе си. А когато падаме, ни остава единствено да се изправим отново, да се надяваме и да вярваме до последно. А и след това, защото сме българи, всички сме един отбор. Един народ, един отбор. Загорка. Генерален спонсор на националния отбор по футбол.